Dis-moi, dis-moi. Oh, tiens, ça me laisse. Tating. Oh. What the... What... Qu'est-ce que tu... Non. Oh shit. Jak zdobyny? A, to wtedy. Młoto smaczką. Umrzesz. Ty buchy. Umrzesz. Nie. O, what? Chodźcie. A bez skutka. W co? Little bo bo. A! Кого? Кой ме пусна? Къде ще има на тази лодка? Е там, че на той ги чупи. После ще падне. Първо ги чупи. Чко гледам какво правиш ти, сега ще падне. Да чакам ли? Да. Мяу. Fuck you. Don't go. Ah, what? Okay. Double kill. Double kill. Bitch. Снимай, снимай. Снимай. Бегу. Взимам парти да очищи. А. Как аз умрах ти номера? Не знам. Си едно. What the fuck? Ко беше че? Го направи бакса, дам джамп, дабл джамп. О, ти е много гадно. Това не мога. Ничего, ще го минем, да. Те, сега. После. Йоп. No, please. Not anymore. Йоу! Ай, после. Всички ти ги взехме. Всички ги взехме. Йоп. Той няма седмо. Пък го взех. Знаеш какво? Now what? That for long? No. No need for this. Димай. Как ты будто можешь? А. Падай долу, муфта, няма ближе, бе. Шш, just let it happen. О. О! Вот, нищо стан. Ти мог, а? Кенти, ще трябва да докараш тук. Сериозно? Yep. Бягай нагоре. Моби. А, как че... Wait a minute. Няма смисъл, тя мари. Трябва да те хвърля. Да. Е там, дай. Чакай. Чакай, чакай! Със... Трябва да скоча аз. Сори. А, окей. И ти ста. Чето го блокирам. Чакай, коп. Там имаше ярн. Хубаво ще го взема, къде се ходи точно.
О, е. Откъде? Къма нищо. Къма още. Откъде е екзита? Моля още нищо, ами дай. Има ярно. Ще ги вземем, бабабци. Упс. Скоен там. Just saying. What the fuck? Fuck you. Ой, това не так сподира ми, лололо. Чеси. Fuck you. Ти май беше последно. Йеп. Чубакъс. Мене, ти го бомбардира. Това е. Стай, не отивай, не отивай. Защо да не идвам? What the fuck? Пак ще стане? Май. Committing suicide. A плюс, да? Няма хуй. Е плюс за времето, трябва бързам като нормален. Хуй го. Тот да, горе. Кво е това тук, бе? Кво е това тук? Кой ти? Уау, секретс. Може ли да вънка? Не, не мога. Не. Чак. Той бос ли е който? Някакъв файнал стейдж, не знам. Дай. Ние превлизахме в него. В един такъв. Да. Давай. Where? Хм? Да, къде? Няма ги кажа. Я там, о, о. Винаги проверя. Фак, фак. Гляди, тъпите чубаци. Те забиват на място. Как ги бутнеш от тя на страна? Трябва да чуш на бутона. Ей! Лотка! Ла! Моб демон! Джем! Ла! Подолу! Ко трябва да направим? Чакай! Да. Чакай се. What the f... What the f... Как умря? Набуди ли там за такова? Роки реки бягат. Що убил? А, они са уби горе, лол. Умяр. О! Обих се върши лето. Ау! Как статуя? Там мъжно. Аз нямам такова. Okay. Ей, там го... Пази. Върни. Що вършам по няма? А! Как знаеш двете? Не му минае предостатва. Но ще... Къде ме? Ще да го ударя, бе, ме. Къде съм? Ау! Но! Ти за един път ли става само? Си ги взима от двете, що опознам. О, боже! Копи дяволите! Я. Don't deserve this. О, той е много гадно! Той има и трябва фърли живота. Тук има. Тук има ярно. Къде? Не, тук е дясно. Ай, там е фърлиш. Не! Горе. Чакай, а, не е докато, тук има нещо. Чакай, чакай, взе го, аре, добре. Какво една съм мисля потем? Но лад, фак, кой... Чувай, чувай! О, тия са много досадни. Много. Сама една по-напред има по-гадни. Дета бият.
Е, тя котки деца. Повече тънки. Още две врати е това. Не би. О, ти много гадна, знаеш как да го не мога убиш. Освен ако го удавиш или нещо такова. Ска те бе. What? Дай. Трябва да имаш уни да го мръднеш. Къде са пак горе? На главата ме. И наляво. Аре бе! Ало! Ще тия Steam карти изчезват след сейла. Няма да ги маха. И? Да ги пазя ли? Не. Ще ти изчезват. Добра, аз не ги пазя, аз ги продам винаги. Да, аз ги продам. Давай! Аз как долу? Стой на ти копче. На това ли? Ти. Е, вземи джема. Фак. Оу, шит! Оу, шит! Оу, шит! Я искам да го убим. Киркан. Чакай, искам да го хън. Бай, бай, бич! О! What the fuck? Скоджинат. Чакай, ще му пусна това. О, изари ма! А, окей. Пусти му да! Пъздам фут, някакъв очи ми даде. Не ще. Уау, уау, ви те завръщат. Няма гръм, няма. Ева тука, стой тука. Окей. Куда че оче? Той бъд. Аааа. Твоята жаба. Хубай, че той. Jesus. Давай. 5-7, аха, I see now, I see. А, тук нещо мога да уби. А, видях. Майк! Тупо. Взимайте жаби. Ау. Воу, what the fuck? Кой ти е? Стоя. А, тук ме тая, тук ме тая на някъде. Ще умра. Or not. О, ще му би. Я гром. Джеми, джеми. Ау. Еско? Ага. Биваш. Трябва го разбим. Какво правим сега? Лодката. Да, ще виж. Ау. Да, чакай сега лодката да падне. Пък ти точно дело е. Ау. Обавно, бе. Обавно, ма. Уйдет. Скачай. А, чакай. О! Фак! Ти чу го направи аз? Да. Мога да има на там нещо, пак. Нещо. Тръбахме си. Фак е. Whatever. Тома 5 взехме. Би. Ах. Ти си винат. Няо.